Аз съм Ninja Power и това е ревюто на Ice Ninja днес. Ice Ninja днес аз много съжалявам, че не си бях направил ревю чак когато свърши томболата. Просто нещо се оплетох и така трябва да бъда до него. И също така, аз преди да го видя, той е много готин. Направо екстра мега супер готин. И неговите фигури аз имам такъв кол, нашите колко са готини. Аз съм абонат, но не тук. Тук нещо не мога да се абонирам. И тук са неговите писания. Много е як. И както виждам, тук любимата ми нинджа е Зейн. Така. И също така, вижте тук един клип, много е як, аз го харесвам. Ето тази, аз не играм, но не мога да играя по някакъв начин. Вижте клипа, знаете колко е як. И така да покажа неговите абонаменти. И благодаря, че той се абонира за мен Ninja Power. И ти си много готин, но съжалявам, че аз се пропуснах. Тук абонира се и за Форанджи, тя също е готина. Лего Ninjago фен. Айс Зейн 11, кое пето, друг път ще го видя, това е твоя клип. И така да видим за последен един клип и да свършваме. То клип твой е комплект от 7. Вижте тук пак нещо. Не искате ли да го усиля? Сега ще го усиля. Извинете, май съм го намалил по някаква... това е... И последно искам да покажа